Знаеш ли, че има над 70% шанс да си с дефицит на витамин D? Аз съм Живко, най-бавно старещият българин и днес говорим за витамина на щастието и дълголетието. Над 70% от българите имат ниски нива, а симптомите често са тихи. Умора, лош сън, слаб имунитет. Но най-голямата грешка – да приемаш витамин D на сляпо. Твърде малко няма ефект, а твърде много може да бъде токсично. И тук идва нещо важно. Витамин D не е просто витамин. Той е хормон, който контролира стотици процеси в тялото. Затова първата стъпка е проста. Измери нивата си. В Синево може да изследваш тотален витамин D и да разбереш къде се намираш. Повечето лаборатории дават 30 нанограма на милилитър като долна граница. Но ако целта ти е оптимално здраве и дълголетие, много експерти препоръчват около 50 до 60 нанограма на милилитър. В тази зона организмът функционира перфектно. Как да повишим нивата? Слънце около 10-15 минути на обяд с открити ръце и крака. Тогава UVB лъчите са най-ефективни за синтез на витамин D. И все пак избягвайте продължителното печене. С храна, мазна риба, яйца от свободни кокошки и гъби. Добавки търсете витамин D най-добре в комбинация с К2, която помага калцият да се насочва към костите, а не към артериите. Провери нивото си в Синево и поеми контрол над стареенето. Последвай ме за още стратегии за дълголетие.